Това ден продължава. Журналистът а, и така, основно лице, създател на антикорупционния фонд Бойко Станкушев е тук при мен в студиото. Здравейте, господин Станкушев. Добро утро, здравейте, благодаря за покана. Винаги е удоволствие. И адвокат Александър Кашамов от програмата Достъп до информация. Той е пък на пряката ни линия, защото трафика в София, разбрахме, от двама ви е нещо ужасяващо да. тази сутрин. От така, Народния че... театър до тук е час и 20 минути. Да, така, Караме. че предупреждение нашите зрители. Здравейте на, на вас, адвокат Кашамов за пореден Здравейте. път ще говорим за делата Шамари, този път обаче имаме светлина в тунела, ако трябва да използвам това клише. Защо? Защото чакахме едно европейско законодателство да бъде изготвено. Можем ли да кажем, че то е изготвено вече? Става въпрос за следното. Журналисти, правозащитници и други ответници по така наречените дела Шамари ще могат да искат финансово обезпечение от лицата и компаниите завели дело срещу тях. Това се съдържа в политическо споразумение между Испанското председателство на съвета на Европейския съюз и Европейския парламент. Това споразумение, чисто юридически, адвокат Кашумов ще ни разкаже каква е силата му. Но крачка напред ли е и може ли по този начин да се пребори този опит за затваряне устите на медиите и журналистите? Крачка напред е, защото е превантивен ход или пакет от мерки, от ходове, срещу а, опитите на хора без безморални, добросъвестни, но облечени във власт да мачкат и да бият. Нали, за това се казва слаб. Да. А, да бият шамари на журналистите. Аз самия съм бил в... Това състояние е преди доста години, но делото ми продължи 3 години, 3 месеца, един ден и ме съдеше прокурор. За неизвестно защо. А, в колегиално качество, като човек, съм помагал на колеги, които също са били в това положение. На някои от тях им се разсипа живота напълно. Особено колеги, които са от по-малки медии в провинцията. Не обичам думата провинция, но в... Помагате, периферията, не го с но, също, лош. Да, но също и в а, някои централни медии. Например, колегата Росен Босев, който беше в Капитално, вече не е. Имахме опити за натиски, то много брутални срещу а, колеги, които работят в нашата мрежа, в мрежата на Фундация Антикорупционен фонд. Включително, само една иллюстрация, да? с подхвърляне на дрога на човек, който работи а в нашата мрежа и прави разследвания. Това е колегата Димитър Пецов от Силистра, където категорично се доказа, че в цялата тази схема за неговото дискредитиране са участвали служители на МВР. Аз ви благодаря, че давате тези Криминално примери, защото те звучат шокиращо. симбиотични връзки с служители на МВР и други. Естествено, не отгоре стои местният феодал, който е партийна фигура и се прави на благодетел. Но Отговарям. Важно е, защото за а, хората, които не са достатъчно добре информирани, нашата уважаема аудитория, а, може би изглежда нещо така, бе, не карат им се, дърпат им ушите, заплашват ги. Не. То си е война. И тази война е и срещу вас. Да, да, да. Новината зад гърба си е една голяма влиятелна медийна група, а много хора нямат. Така че призовавам за солидарност, независимо от това дали има конкуренция, дали няма. Ако става дума за защита на истината, Всички трябва да има солидарност. Да и вече, нали, моят приятел и а, а, изтъкнат юрист, адвокат Кашамов, ще ви каже повече за правната страна на нещата. С адвокат Кашамов много пъти сме говорили вече по темата. А, ако трябва да си призная, всичко в последните, последната година, образно казано, излезе от... А, Делото заведено иска заведен срещу медия по. Нали? Това беше, може би, капката, която вече допълнително преля, и в, някакъв, в някаква степен припомни и това, което вие разказахте до момента. Адвокат Кашамов, говорихме, че чакаме европейското законодателство, същевременно, обаче, споделихте, че и вие сами участвате в работна група за. Тук наше си национално законодателство, което трябва да се изкове, образно казано. И инициативата, ако не се лъжа, беше и подета от настоящия правосъден министр Атанас Славов. Обяснете първо за това политическо споразумение, за което споменах на Европейско ниво. А, да, здравейте. Защото чакахме а, една директива. Точно така, всъщност, в случая, ние говорим за споразумение между съвета и Европейския парламент, а, което а, реално одобрява принципно та, тъкмо тази директива. Mm -hmm. Това е антислаб директивата или директивата, а, която ще попречи, разбира се, чрез националните законодателства, защото знаете, че директивата трябва да бъде въведена в националното законодателство, ще попречи на воденето на такива дела. Как ще попречи? Има няколко линии, по които се върви. Едната е това да бъдат бързи производства, бързи дела. Вие знаете и в случая с Медиапол и Лефинс, но и в другия случай на Медиапол с съдията Светлин Михайлов. Имаме и в момента един куп дела срещу Бърт, срещу Бивол. Това, което и Бойко Станкушев спомена, Росен Босев. Но наистина, делата в страната са още по-страшни. Нашата координаторска мрежа журналисти също страда от това. А, така че това би било много важно. Разбира се, а, действа, както и вие припомнихте, а, в рамките на Съвета по върховенство на правото, който а, се съпредседателства от министра на правосъдието, сега господин Славов. Преди това още Крумзарков беше подел инициативата. Сега министър Славов я продължава. Там се обсъжда такъв пакет мерки. Аз силно се надявам, това е като част от механизма за наблюдение на върховенството на правото. Значи, че всяка година. Държавите членки изпращат а, такъв а, се прави от Европейската комисия всъщност такъв а, доклад. И вече част от този доклад е свободата на словото и метите по отношение на такива дела Шамари. Как ще действа, а, как така, ще действа да обясним простичко, как ще действа тази директива а, а, тук транспонирана в нашето национално законодателство и трябва ли ние да направим нещо, като визирам, ние а, не казвам аз, вие адвокат Кашанов или господин Станкушев, а народните представители да направят законодателни промени, че там пък ще стигнем до една дискусия, има ли воля или няма, но преди дискусията да обясним как ще работи това. Можем ли без национално законодателство тази директива задължително да бъде транспонирана в националното ни законодателство? Като директива разбира се разбира се а, трябва задължително Народното събрание да приеме законодателни промени иначе ние няма да въведем тази директива но както знаете ако една директива не бъде въведена, а, следват санкции а, това което ще предвиди директивата е едно определение на тези а, на понятието дела шамари. Uh, на следващо място ще предвиди ранна възможност съда uh, да приеме, че се касае за такъв вид злоупотреба с право, защото както стана дума и по-рано, това си е една злоупотреба с право, в която делото се води не някой да защити uh, да се защити от uh, засягане медийно, ами всъщност за да запуши устата на медиите. Така че на този ранен етап, uh, когато съдията приеме, че е така, съдът приеме, че има такава злоупотреба, той или ще прекратява делото, вече тук въпрос е какви опции дава директивата и националната промяна, какво ще предвиди, или ще мине по една много по-трудна за ищеца писта едно такова дело. А, като ще създаде възможност а, журналиста или медията, да ползва една много по-облегчена защита. Разбира се, много е важно и тук аз искам да допълня, ние като неправителствени организации и като експерти не сме извън този процес. Напротив, аз много се надявам Народното събрание а, да се вслуша и в нашата експертиза, защото ние говорим за реални проблеми, ние говорим за запори, които се налагат на банкови сметки. Това в момента е, може би, най-големия шамар, върху свободата на словото в България. Да, имам един такъв пример. Между другото, сега, като ми казвате за запори за един от анализаторите политически, за <съща> доцент Буруджиева, се сещам, <съща> има такава съдебна а, сага, но на финала сме с вас, адвоката, адвокат, адвокат Кашамов, ще я кажа Станкушев. Извинявайте. А... Ще ме да завърши право на стариката. Да, адв... адвокат Кашамов, кажете ми колко бързо може това нещо да се случи и да ползваме този лост на европейското законодателство. А, вижте, след като е прието това принципно споразумение, предстои формалното а, приемане на директивата от а, пак от Съвета и Европейския парламент, но до момента забавянето беше заради вътрешно преговорния процес. Сега вече това ще очакваме да стане съвсем бързо. А, до година а, би трябвало да имаме директива, разбира се тя трябва да мине а, процеса и през държавите членки, а, след което трябва да започне един а, бърз а, процес на Приемане на изменения в националните закони. Ние изготвихме в рамките на съвета по върховенство на правото, така и аз участвах много активно в изготвянето на този документ, Един, една концепция. Която да предвиди конкретни изменения, mm -hmm. но след като концепцията е направена, ние вече тря... трябва да тръгнем. Да, така и към като, като такива ви слушам, промени, до година 2024, се задвижват основните неща, може би около 25-та надявам се да, да имаме работещо вече и тук законодателство. На финала сме на нашия разговор, понеже ви казах в началото журналисти, правозащитници и други ответници по така наречени дела Шамари, а какво означава това? Бизнес бизнеса, влизали в, в този Обсек, този кръг? Бизнеса по-скоро не влиза. Това, което, тези, които влизат, това са обществениците, неправителствените организации и разбира се класическите носители на свободата на словото, журналистите и медиите. Защото самото съкръщение е слаб, това означава дела, които целят да обезкуражат общественото Логично, участие. Тоест, да. Всеки, който, това може да е активен гражданин, има такива места. Димитър Пецов, примерно, когато спомена Бойко Станкушев, той не е професионален журналист, той беше просто един активист в Силистра, сега вече се занимава и по- така сериозно с писване, но той беше просто един активен, буден гражданин, каквито. Благодаря на много ви, адвокатски места да. има. Благодаря ви, адвокат Кашамов. Ще ви очаквам следващия път живи и здрави тук в студиото. Възпрепятствани сте от трафика, но пък надявам се следващия път всичко да бъде наред. Господин Станкушев, да си продължим разговора с вас и да му поставим финала. Очевидно е, че трябва да се направят и законодателни промени. Ще влезем ли в дискусията да има ли това воля? Това е задължително. А, като тук би трябвало малко да се стреснат а, а, партийните лидери и още всички, които имат претенции, че се занимават с политика в полза на обществото. Защото ни повече, ни по-малко става дума за а, опити за изкривяване, мутиране а, на самата конституция, която гарантира свободата на словото. Значи случаите са по-сериозни, отколкото изглеждат от страни. И за това трябва да се направят няколко неща. Да речеме, най-малкото три, защото виждам, че няма време. Пак се извинявам, че закъсняхме с за да трафика. Проблем. Трябва координирани усилия. На база само принцип и солидарност, той, Сашо Кашамов ги каза, между медии, журналистите, между неправителствения сектор, между хора, които имат претенции или са припознати от народа, за лидери, за будители и такива хора трябва да се включат. Трябва да се окаже натиск. Това е думата, нищо друго. Трябва да се направи един форум, прино в една голяма зала в университета или в НДК, или няма значение където да се поканат всички политически лидери и да им се каже това, което каза адвокат Кашамов, нали? Нали, начало с господин Певски, който по определението на господин Доган би трябвало да може и да знае всичко, ако може всичко и, и това ще разбере и да кажат ние сме европейски политици, а тези граждани твърдат нещо, което очевидно е вярно. Хайде сега да се събереме и както си пише нали, в закона, в пленарна зала да гласуваме и да пуснем това нещо напред. Всякакви други усуквания аз лично няма да приема. Предполагам, че няма да го приемете и вие. Няма да го приемат билоти хумълко мили с а, а, възражение шумно а, всички наши колеги. И, и това е начина да стане. В България, понеже Имаме леко бавно развиващи се а, в а, политически аспект лидери. Трябва непрекъснато да се стряска, да се удра по масата, да им се припомня и по този начин да им се помага да правят добро. Те за това са избрани. Последният ми въпрос е дали сте оптимист в тези две направления. Едното за медиите, консолидирането, а, шумната изява, когато нещата тръгнат да се случват не както трябва, и от другата страна, волята на политиците да направят по правилния начин тези законодателни промени, да има защита. А, да, съм оптимист. Ако ме питате за срок, за тайминг, за време, не мога да кажа, но ми се струва, че това нещо ще се случи до средата на другата година. А разбира се, ако няма политически сътресения, но моята прогноза е, че няма да има политически сътресения, защото, както каза уважаемия партиен вож господин Борисов. Може да е с възглобката, но какво от това? А, никой не е напълно щастлив, но има едни възпиращи механизми в съзнанието на политиците, които хората не ги знаят и в случая се стигна до там да разчитаме на това, че те по никакъв начин не искат нещо да се случва, защото ще бъде по-лошо за тях, отколкото е в момент. Усмихвам се, защото си помислих, че тези възпиращи механизми всъщност може би да са предпоставката да се свърши работата, както трябва да, но, да, видим, да, да видим. Благодаря ви, господин Станкушев.